Здравейте! Сега ще направим едно четене на тема щастлив ли е вашият любим човек без вас в момента. Моля мъжете, които ме гледат, да си обръщат за тях, защото тези четения се отнася също и за тях. Просто аз говоря в мъжки, в женски род, тъй като повечето, които гледат тези видеа, са жени. Но също важи и като си обърнете рода за вас. Така че сега ще погледнем дали е щастлив човекът без вас в момента, как се чувства. Вие се отпуснете, представете си вашия любим човек. Първо ще направим кратко описание на него и на ситуацията, в която се намира, за да може ви да прецените това видео дали се отнася за вас и ще ви е полезно с нещо. Сега, докато размесвам карти, ми хрумва да направим четенето малко по-различно, за да е така малко по-интересно за вас. Предполагам, ще извадя първо карти и после ще допълвам. Първо за енергията на човека, за когото ще гледаме, и след това дали е щастлив в момента без вас, как се чувства. Така, започваме. Сега ще сложим тук карти енергията на вашият любим човек. И тук ще попитаме, щастлив ли е без вас в момента, как се чувства, щастлив ли е вашият любим човек без вас, как се чувства в момента. Така, кой е този човек? Човек, който обича, но също време и страда за любовта си. Има желание да сложи едно ново начало. Това е едно страстно ново начало, което му се иска да има, защото тази любов, която изпитва в момента, му носи болка, така безсънни нощи, много мисли, много тревожност. Още, кой е този човек? Кой е този вашият любим човек? Кой е той? Ето, човек, който страда по-загубена любов, по-несподелена любов в момента, така изолира се от света около себе си, на човек, който му се е случило някакво разрушение, нещо неочаквано, нещо неприятно за него, нещо дошло му изневиделица, появило се много така неочаквано за него, човек, който е пред избор, който наблюдава отдалече, иска му се така да тръгне на някъде и ядосан, иска му се да има едно изказване на нещата, но има и колебания, които все още така го тревожат. Безсънни нощи, сам се изолира от света около себе си и си страда по така разбитото си сърце. Още кой е този човек? Прави планове. Този човек прави планове, но в същото време има така доста високо его. Поставил си така едни то не си е поставил, в същото време прави планове, но не бърза. Чертае така едни схеми в главата си, защото би искал да се завърне като победител. Не му се иска да изглежда слаб в очите на хората.
но в момента може да е в доста така състояние, което му носи комфорт, не състояние, положение, по-точно, което му носи един комфорт, една стабилност, но в същото време е много самотен. Иска нов шанс за, за ново начало на отношение и така се отправил към тези свои планове, чертай ги, мисли ги, обмисля ги, но в същото време иска да, като тръгне, да действа, да е много сигурен, не иска да прибързва и също това его, което има в себе си, не му позволява да се покаже като слаб. Така че все още мисли как да действа. Така тук стана ясно, че човека си страда по една загубена любов, към която иска да се завърне, но с една категоричност и така доста да бъде сигурен и уверен в себе си. Как се чувства в момента без вас? Щастлив ли е? Ами според мен този човек е в семейство, в което не е щастлив, тъй като виждам тук и избор, който той трябва да направи, защото според мен си има две жени в неговия си живот. В момента е в илюзии. Освен пред избор има едни илюзии. Продължава така да си мечта и фантазира за нещо, но е в семейство, което според мен не е щастлив, не му носи щастие. Продължаваме да питаме. Щастлив ли е без вас, нашият любим човек? Щастлив ли е без вас? Продължаваме да питаме. Как се чувства без вас? Щастлив ли е? Тук излиза отново. Че търси вариант за нов шанс. Иска му се една ситуация така да я отреже. Изпитва силни страсти към вас. На кръстопътя работи по въпроса, дори може да търси помощ от приятели, познати, да се интересува вие как сте, къде сте, с кого сте. Продължаваме още да питаме как е там без вас. Щастлив ли се чувства без вас? Вашият любим човек до тук говори само за това, че иска нов шанс. Ето тук отново излиза карта, която говори за това, че наблюдава за вас, може да ви наблюдава в социални мрежи, така и физически да наблюдава, да пита, да разпитва. Иска му се да поеме в посока, в която така дори да дойде и да ви се скара. Търси си новите хоризонти за щастието, но му в същото време много неясно, много така изпитва и страхове да направи тази крачка, но работи по въпроса, работи по това да има нов шанс за, може би, така, за отношения с вас, защото той е поставен пред избор. Как е там без вас? Щастлив ли е вашият любим човек без вас? Не е щастлив. Трудно му е. Тук отново излизат само карти. Колко е така нещастен в момента. Как се бори така в него желанието за... Това е напълно един нов етап, който би искал с вас в живота си. Как не иска да ви пусне, колко сте ценна, колко му е трудно. Аз не виждам тук по тези карти този човек да се чувства щастлив без вас там, където е. Виждам само как се бори за ново начало и за нов шанс. Колкото да ги вада, тук излизат само лоши карти на тази бедност, която му тежи във вашите отношения, защото може би вие нямате никаква комуникация, никакви срещи. Ето тук как не може да спи, как има тук едни граници, които той е решен да преодолее и да се доближи за вас. Този човек не е щастлив без вас. Благодаря ви, че изгледахте това видео и до скоро!